И за да аз съм Дан Донат Ди БГ. Днес ще има специален гост, който малко по-късно ще дойде. Който няма да е до мен, аз ще е в коментарите. Нямам такива. Да спаме са. Можех да разговарям. Два мортър пък има но сериозни хора, гледай два мортър. Да си сипе лайтинг според да направим всичко да мъга. Номерите. Yes, пробиха! Арчери! Абе, може бе! Какво? Осем гоблина. Къде ще го сипем? Може 14 арчера. Тя е цепят. Не, тая така е пълен провал, хора. 1% няма да взема. 16 купи. Почва съм. Някой да ревенш, Той е. Вау. Това може пък да... Не. Ой, той пък мога. Той пък няма гадна боза. Аре. О, ес! Не бе, че тъпи барбери. Леле, колко са тъпи. Така, арчери. О! Грешка, бро, грешка. Те тук да снайпи. Снипи. Ете връщ. Чипвам си така. Другата така. Другите е така. Да снайпят. Покена майко колко са. И сега много бързо ще ми умре армията заради луизърата лъра. Аха, пети. О, поне имам една звезда. Сериозно няма щупим тази хала. Да поне плюс лъчина. Бре, как мога да имам толкова стъпи барбериен? Сплаша. Тъпия сплаш. Давай. Имате шанс. Всичките се върха на куп. Честно го ставих на хипер малко. Умрах всички. Така, ще вляза личи. Това е супер мега яко. Ой, и бонуса е 60 000. Аз казвам на здраве. На всички. Тези, които седят и си пиват по нещо. В моя избор е айранче.
Това ми е последния айран. И заминавам да лагам. Айде, което ще направим. За сега 2 битки провал. Да, това по-скоро завче. Така. И така ще му изпадна крашара. Не бе, и тъпя ще видим. Това стана само знак. Умре. Виктор, yes. Ты взял на него. Так, оставам в клана. Валкири. Миньони, те ножка две. Видели? Те искат много. Валкири, миньони. Нормално, те са на максини батки. Лохове и аз май ще почвам на тези прасники. Айде почвам. Охо! 10 000, но... Да, ще си спра года на класа. Ще отгорят на поне някой друга стена. Защото хора единствения проблем на базата ми е стените. Ти? Така. Хора, голда ми. Всичкото злато, което имам. Умира, то умира просто. Гледайте, сега заето и бам! 30 000. Нали 120 000 лепнаха. Хора, златото ми! Пак съм апгрейднал толкова малко. Ето, останах без злато. Къде ме е? Поне чувам един бонус тук. 60 000. Чуп. Накъде би с него още 6 дни? 8 000 ми трябват. Позика сме. Във война сме? Мен ме? Няма. Ма заслужава ли? Там има. Как? Къде ме написам злото? Сега гледаме една атака. Мортара му е рип. Даже нямаше смисъл да си пускай балоните. Може ги да пази.
ако те напускат. Да, не може да нападам. Най-малки е тая хал девятка. Това трябва да е мега ръчната. Да бе хора! Са толкова на максими. Тая хал десятка. Не мога. Жалко. Това не са го... На нашите първите не са с напарлятаките. Само един пич. Не. Нашите първи са го изнесали. Най-страшно за моята армия в момента е мортерите. Леле, майко, Арчер Куина го съсипа и умра. Просто умра. 3 Тесли, колко хиляди мортера. Репернил. Бам, почти доя план, те се знаят. Става си тева. Не го видим. Нападам повече с барберени. След един ден барберени съм се готови. След 15 часа шибана Gold Mine. Хора не се чудете защо Василми толкова е закаран. Аз не ползвам само тук. Искам да видя за стаки. Много голяма таки. Виж само най-намаксимния човек. Вижте го бе, най-ключ малко. Що му се не види? Хората да първа го виждам. Вече. Знах. Не се затече следващия. Бам! 8 лева. Това пак не. Най-ключ. 2 лева. На максимум. Пак вижте го долу. Бум! Вау! Bubble Cannon! Oh yeah, baby! Yeah! Аре! Ще спра стрима на пауза. Ще му се обадя и се включи пак.